че преди доста години, в периода, мога да кажа така, комунистическо време, бяха решили да създадат циментов завод в село Баня, защото скалата, която е там, Червен Мергел, предполагаше създаването на такъв циментов завод. Тогава нашите предци по всякакъв начин предотвратиха това изграждане на този циментов завод. Другото, което искам да ви кажа, че ние сме наследници на Поп Груйобански. Поп Груйобански, не знам дали се знаете кой е, но това е една уникална велика личност, която е водила борба за освобождението на България. Ние сме негови потомци и жителите на село Баня са готови с всякакви начини и средства да предотвратят това замърсяване, тая рана на природата, която ще се образува точно в този район. Благодаря.